Загуба коментарите за мача. Бяхме по-слабия отбор и загубихме. Момчета играха доста по-добре от нас, по-организирано и заслужено победиха. Поведахте, защо не можахте да задържите пред нас? Говоря от моя гледна точка, лично аз се уморих много. И това ми бяха възможностите за другите момчета. Да, издавахме багажа, без смяна бяхме, трудно е. Те играят бърз футбол, нормално е да се поуморим още първото по време. Какви са амбициите ви за в този турнир? По принцип амбициите винаги са били най-доброто да дадем от себе си, колкото се може по-напред да завършим. Но има и такива мачове, две поредни загуби, ще се мъчим следващия мач да е победа.